Набъркал си каша, Шерлок. Дойдох да я оправя. Холмс! Кажи ми, че и Уотсън няма да го отнесе. Безсилен съм. Съжалявам, Уотсън. Имаме интервю. Какво? Нима един наркоман може да е зае? Елементарно Уотсън. 2 епизода. От понеделник до петък. От 20 часа. По Стар Крайм. Колеги? Колеги? Ще го убия. Престъпни намерения. От понеделник до четвъртък. От 23 часа. По Стар Крайм. Той какво прави тук? Здравей! Изглеждате изненадана. Защо? Той не е детектив. Господин Чапъл е тук като консултант. Ще получи ли значка? Ние сме добър екип. Долината на смъртта. Понеделник. От 22 часа. По Стар Крайм. Убийствени тропици. Утре от 22 часа по Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години. Рей, искаш ли да се помолим? Тук съм, Рей. Шокирай, бягай, убивай. Бомбата е предизвикала голям хаос. Нали щеше само да оплашиш ченгетата? Има друга бомба! От местопрестъплението. 2 епизода. От понеделник до петък. От 18 часа. По Стар Крайм. Убийствени тропици. Утре от 22 часа по Стар Крайм. Доктор Купър, толкова съм слушал за вас. Стреляй! Съдебен лекар. Вторник. От 22 часа по Стар Крайм. Роковския воне. Петък. От 22 часа по Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години. Колеги? Колеги? Ще го убия.
Престъпни намерения от понеделник до четвъртък от 23 часа по Стар Крайм. Доктор Купър, толкова съм слушал за вас. Стреляй! Съдебен лекар, вторник, от 22 часа по Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години. Проклети пайжени. Той какво прави тук? Здравей! Изглеждате изненадана. Защо? Той не е детектив. Господин Чапъл е тук като консултант. Ще получи ли значка? Ние сме добър екип. Долината на смъртта. Понеделник от 22 часа по Стар Крайм. Отпусни се с уютни криминални истории. Събота и неделя от 22 часа по Стар Крайм. Рей, искаш ли да се помолим? Тук съм, Рей. Шокирай, бягай, убивай. Бомбата е предизвикала голям хаос. Нали щеше само да оплашиш ченгетата? Има друга бомба. От местопрестъплението. 2 епизода. От понеделник до петък. От 18 часа. По Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години. Лабораторията. Тон режисьор Илиян Апостолов. Режисьор на дублажа Таня Димитрова. Обработка Доли Медиа Студио. Отпусни се. Това е Стар Крайм. Роковския воне. Петък. От 22 часа по Стар Крайм. Отпусни се с уютни криминални истории. Събота и неделя от 22 часа по Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години. Не, мамо, не съм те блокирала. Забъркал си каша, Шерлок. Дойдох да я оправя. Холмс! Кажи ми, че и Уотсън няма да го отнесе. Безсилен съм. Съжалявам, Уотсън. Имаме интервю. Какво? Нима един наркоман може да е зе? Елементарно Уотсън. 2 епизода. От понеделник до петък. От 20 часа. По Стар Крайм.
Рей, искаш ли да се помолим? Тук съм, Рей. Шокирай, бягай, убивай. Бомбата е предизвикала голям хаос. Нали щеше само да оплашиш ченгетата? Има друга бомба. От местопрестъплението. 2 епизода. От понеделник до петък. От 18 часа. По Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години. Иска ми се, но ще работя до късно. Убийствени тропици. Утре от 22 часа по Стар Крайм. Колеги? Колеги? Ще го убия. Престъпни намерения. От понеделник до четвъртък. От 23 часа по Стар Крайм. Той какво прави тук? Здравей! Изглеждате изненадана. Защо? Той не е детектив. Господин Чапъл е тук като консултант. Ще получи ли значка? Ние сме добър екип. Долината на смъртта. Понеделник от 22 часа по Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години. Шерлок? Рей, искаш ли да се помолим? Тук съм, Рей. Шокирай, бягай, убивай. Бомбата е предизвикала голям хаос. Нали щеше само да оплашиш ченгетата? Има друга бомба. От местопрестъплението. 2 епизода. От понеделник до петък. От 18 часа по Стар Крайм. Убийствени тропици. Утре от 22 часа по Стар Крайм. Забъркал си каша, Шерлок. Дойдох да я оправя. Холмс! Кажи ми, че и Уотсън няма да го отнесе. Безсилен съм. Съжалявам, Уотсън. Имаме интервю. Какво? Нима един наркоман може да е зае? Елементарно Уотсън. 2 епизода. От понеделник до петък. От 20 часа по Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години. В предишния епизод. Откъде научихте за мен? Познавах брат. Колеги? Колеги? Ще го убия. Престъпни намерения. От понеделник до четвъртък. От 23 часа по Стар Крайм. Рей, искаш ли да се помолим? Тук съм, Рей. Шокирай, бягай, убивай. Бомбата е предизвикала голям хаос. Нали щеше само да оплашиш ченгетата?
Има друга бомба. От местопрестъплението. 2 епизода. От понеделник до петък. От 18 часа. По Стар Крайм. Доктор Купър, толкова съм слушал за вас. Стреляй! Съдебен лекар. Вторник. От 22 часа по Стар Крайм. Той не е детектив. Господин Чапъл е тук като консултант. Долината на смъртта. Понеделник. От 22 часа по Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години. Убийствени тропици. Утре от 22 часа по Стар Крайм. Доктор Купър, толкова съм слушал за вас. Стреляй! Съдебен лекар. Вторник. От 22 часа по Стар Крайм. Роковски Авоне. Петък. От 22 часа по Стар Крайм. Отпусни се. Това е Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години. Той какво прави тук? Здравей! Изглеждате изненадана. Защо? Той не е детектив. Господин Чапъл е тук като консултант. Ще получи ли значка? Ние сме добър екип. Долината на смъртта. Понеделник. От 22 часа по Стар Крайм. Убийствени тропици. Тази вечер от 22 часа по Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години. Той какво прави тук? Здравей! Изглеждате изненадана. Защо? Той не е детектив. Господин Чапъл е тук като консултант. Ще получи ли значка? Ние сме добър екип. Долината на смъртта. Понеделник от 22 часа по Стар Крайм.
Убийствени тропици. Тази вечер от 22 часа по Стар Крайм. Рей, искаш ли да се помолим? Тук съм, Рей. Шокирай. Бягай. Убивай. Бомбата е предизвикала голям хаос. Нали щеше само да оплашиш ченгетата? Има друга бомба. От местопрестъплението. 2 епизода тази вечер от 18 часа по Стар Крайм. Отпусни се. Това е Стар Крайм. Отпусни се с уютни криминални истории. Събота и неделя от 22 часа по Стар Крайм. Роко Скиавоне. Утре от 22 часа по Стар Крайм. Доктор Купър, толкова съм слушал за вас. Стреляй! Съдебен лекар. Вторник от 22 часа по Стар Крайм. Не се препоръчва за деца под 12 години.